Здравейте, скъпи приятели! Днешният урок ще бъде заснет от едно прекрасно място в Родопите. И нека започваме. Задачата на деня ни ще бъде даден е изразът m, който е многочлен, където a е параметър. И първото условие, което трябва ние да изпълним, е да представим многочлена m в нормален вид. Първо ще трябва да използваме тези три стъпки, за да постигнем извършването на това условие. Първата стъпка е да я разкрием скобите. Тази скоба трябва да знаем, вие вече сте седмокласници, че е формула за съкратено умножение. А ние знаем, че ако имаме а плюс минус б, цялото на степен втора е равно на първото на втора плюс 2 пъти по първото по второто, ако е плюс, и минус, съответно, ако в скобата е минус, и плюс второто на степен втора. Ще използваме тази формулка, за да разкрием тази скоба. Или за многочлена m ще получим а на втора и хикс на втора. Защо а на втора и хикс на втора? Ако имаме няколко елемента на степен втора, от 6 клас знаем, че всеки един от множителите трябва да бъде повдигнат на съответната степен. Внимавайте, тук се правят много грешки. А на втора хикс на втора, тъй като в скобата е минус, ще имаме минус 2 пъти а хикс по едно няма смисъл да го пишем, и плюс 1 на втора, което си е единица. Сега искам да ви обърна внимание и на тази скоба, която е минус хикс по хикс плюс 2а. Тази скоба ще разкрием, като минус хикс умножим по всеки от елементите вътре в скобата, или ще получим минус хикс на втора минус 2 пъти а хикс. И така си приписваме и последния плюс хикс на втора. По този начин сме приключили с нашата първа стъпка. Разкрили сме скобите. Във втора стъпка трябва да направим приведение. Какво означава да направим приведение? Ако имаме подобни едночлени, да ги съберем, извадим и евентуално, ако имаме противоположни едночлени, да ги унищожим. Винаги ще знаете, че в един израз многочлен, ако участват противоположни едночлени, то те са равни на 0, защото се унищожават. Така, продължаваме нататък. Имаме ли подобни? Имаме минус 2а хикс и минус 2а хикс са подобни едночлени и нормалният вид, преди да сме направили трета точка, разбира се, ще придобие а на втора хикс на втора, минус 2 и минус 2, минус 4а хикс, плюс 1. По този начин направихме и трета точка. Подредихме по степени на променливата, като в нашия случай променливата е хикс. И нормалният вид на нашия едночлен е, това ни е вече нормалният вид, а на втора хикс на втора, минус 4а хикс, плюс 1. Следващото условие, което трябва да бъде изпълнено, е в условие Б, за коя стойност на коефициента А, на параметър А, коефициентът пред хикс в нормалния вид е 8. Така, за коя стойност на параметъра коефициента пред хикс в нормалния вид на m е 8? Първо трябва да си отговорим кои са коефициентите на този многочлен. На този многочлен а на втора е коефициента пред втората степен. Минус 4а е коефициента пред първата степен на хикс и плюс 1 е нашия свободен член. Или какво означава да намерим стойността на а? Ами коефициента пред хикс е минус 4а и той трябва да е равен на 8. Той ще бъде 8 само и единствено, когато а е равно на минус 2. По този начин си отговаряме и на условието за коя стойност коефициента пред хикс на втора в нормалния вид на многочлена m е 8. И последното условие, което ще зададем, за коя стойност на параметъра А
многочлена е от първа степен. Така. Какво означава да е от първа степен? В момента нашия многочлен се състои от 3 члена. Един, втори, трети. Степента на многочлена е втора, защото едночлена с най-висока степен е А на втора, Хикс на втора или степента му е втора. За да искаме да е от първа, все едно си казваме, че този едночлен А на втора, Хикс на втора трябва да не съществува, да го няма. Това ще бъде единствено когато коефициента пред втората степен на Хикс бъде равен на 0. Тогава този целият едночлен ще бъде 0 и многочлена М ще бъде от първа степен. А на втора равно на 0, съответно при А равно на 0, М е от първа степен. И така, скъпи седмокласници, подготвяйте се за контролната, която ви предстои и се насладете отново на прекрасната гледка, която ви показвам. До нови срещи!